Някъде из северозападните склонове на Стара планина, скрит от времето и забравен от картите, се намира кладенец, за който никой не говори на глас. Местните го наричат кладенеца на душите. Не защото дава вода, а защото показва това, което носиш вътре в себе си. Легендата гласи: ако се наведеш на тръба му в нощта на новолуние, няма да видиш отражението си. Ще видиш душата си, такава каквато наистина е. Някои виждат светлина, други сянка, която ги гледа обратно, а трети не казват нищо, само замълчават завинаги. Казват, че ако душата ти е чиста, водата остава спокойна. Но ако носиш вина, тайни или чужда болка, кладенецът се размътва. Един човек, който отишъл там, не се върнал, а след седмица до кладенеца бил открит стар портрет. На лицето му същото, което видял отражението. Би ли се осмелил да надникнеш вътре в себе си? Ако търсиш отговори, трябва да го видиш.